Не остана? Браво, браво, не остана! Трябва по-малко. Гинак за грязките. Къде е поле? Чакай, айде, мацки, първи. А чакай, къде ти партньора? Кой ти партньора? Е, той спи до вчера, бе. Къде са мъските? Не знам, пите. Е, там, хвали ти е партньор. Thank you. Малко паднах с тях, ма не ми се сърдиш дъще. Не ви ли са мещели? Да. Ало. А този Георги, какво са моите? Охо, Поли, караш ли? Да, караш до сега. Чай, че се облика малко, че и аз. Ето ги! Гизи! Гизи! Ей, тук са ските. Ето, идва. Има ли? Те са много дълги, бе. Ето, идва са ските. Ба да се разберем, пулите, няма да идва толкова са ските.